Здравейте, аз съм Теодора Иванова, част от екипите на Ясен Николов, Фондация Деца на България, психолог и координатор в проектите ни. Днес работихме с една прекрасна група деца в детска градина и в този запис ще ви запозная с идеи как да прилагате новите ни материали и кои са ползите. Записът е подходящ за родители, психолози, преподаватели, възпитатели, логопеди, библиотечни служители, всички, които работите с деца, които имате деца и с групи деца. Днес работихме и с дечица, които могат само да рисуват и с такива, които вече знаят буквите и азбуката. Материалите са подходящи и за всички тези изредени деца. Могат да бъдат образователен инструмент, т.е. да им помагате те да учат азбуката и да я помнят. Ще видите в центъра на материалите има буква, а в единия горен край на листа има цялата азбука. И, например, децата могат да назоват буквата, да я отсветят и да я намерят в цялата азбука. Така се тренират и така им помагате съответно да разпознават и да работят с езика и с речта си. Това им дава и нови знания, и нови умения и също така, ако вече знаят азбуката, им помага да затвърдят тези умения, които вече имат. Това, което може да направите е да разгледате заедно с децата елементите. Аз ще го направя сега частично с вас и ще давам различни идеи. Виждате, обичам азбуката. Разбира се, чудесно е децата да отцветят обичам азбуката. И е много хубаво, днес го направихме с децата, в един глас да изчетете цялата азбука заедно. Така тези деца, които я знаят, водят, те могат съответно да говорят с вас едновременно, а тези, които не я знаят, могат да се включват и съответно да им помагат да се научават и те. Но това има доста така дълбоко психологическо значение. От една страна, когато в един глас казват, особено азбуката, това, което е нашия език, нашата родна реч и техния майчин език, това действа много сплотяващо на самата група, на самия малък детски колектив, създава им усещане за заедност и за свързаност. И това ще им помага и за в бъдеще, като умение да се сработват, те самите да си намерят мястото, да работят в група спокойно, да се чувстват, че се изразяват спокойно, да имат самочувствие, че са ценени заради уменията и приноса си. Не е въпроса в това, че са казали азбуката само по себе си, а това, че в тях се създава едно вътрешно свързване през азбуката. Тя става инструмент, който им помага да развиват всичко това, за което говорихме в момента. Това им помага от една страна да чуят себе си, да са спокойни с това, да слушат гласа си, да се заявяват, изразяват. И от друга страна да чуват и другите, да ги усещат като присъствие и да се учат да ги зачитат. Това им помага да разграничават себе си, аза си от другия и другите и съответно да работят на ниво аз, ти и ние. Усещането за ние, това пък им създава така едно пълноценно умение да пасват, да се чувстват комфортно в ние, да се чувстват приемани и те самите да приемат и да допускат хора и близо. Знаете, че така като често се споменава като народна черта или народопсихология за българите. Определени, не казвам, че е 100% така, дори не казвам, че е така, но ако се замислите, много често и ние се оплакваме, че примерно в колективите все има някой, който се цепи, все някой се дели, на нас нещо не ни харесва, на другия нещо не му харесва и ние казваме, то няма как, то в колектива винаги е така. Но когато децата от малки свикват с границите по здравословен начин, те до голяма степен няма да преживяват тези неща, които ние преживяваме и това ще бъде чудесна помощ за тях да израстват и буквално да прескачат стъпала, които не са им нужни в отношенията, които биха създали и бъдещ дискомфорт. Имате едно изображение на ум и сърчице, които си говорят, има пак сърце там. И също това е така темата да влагат любов и отношения в това, което правят. Конкретно е свързано с добро, говоря, мисля, правя добро и знаете, че когато
много по-лесно се учим, когато ни харесва. Когато се чувстваме добре, когато се чувстваме комфортно, изпитваме щастлива и позитивна емоция, ние много по-лесно усвояваме материала и го чувстваме близък и ни е много по-приятно да го прилагаме. Има и такива изследвания, разбира се, научни, свързани с мозъка, нервната система, и те абсолютно показват и доказват, че когато човек е щастлив и учи с удовлетворение, вдъхновение и мотивация, той се чувства много по-добре. Любими места в България също е много интересен елемент, доколкото кампанията ни е свързана с създаване, поддържане на култура на родолюбие. Има много личен елемент. В целите материали ще видите аз и моята родина. Аз съм в моята родина и това са моите любими места. И това е важно, защото много често децата имат нужда да изградят представа за себе си, какво те харесват, кои са техните хубави преживявания, да разкажат, например, къде са били, къде са ходили, да видят къде са на картата. Отново има и в така метафоричен смисъл да се видят на картата на родната си земя. Знаете, така че има метафора, ние казваме родина, майката земя, майка България, родният ни език. Това е свързване и с този принцип на майката и на рода, на приемствеността, с предците ни. И когато детето се чувства комфортно с мястото, на което е родено, то е много по-склонно да се реализира в него, без значение. Например, със сигурност е много по-склонно да се учи, но то с друго самочувствие подхожда към самата идея да се реализира в родината си и да работи и да живее тук. Така че със сигурност е и кампания, която е свързана с това да успяваме тук и в България. Любими думи отново са моите любими думи на детето. Тоест, от една страна то ги знае, то ги разпознава и когато ги свърже с хубавото преживяване, то е много по-склонно да ги използва и съответно да развива речника си по добър начин. Ако се замислите, нашия език е свързан с нашето мислене. Ние вътрешно мислим, обработваме информация на нашия език. Когато това, което мислим, е хубаво и пълноценно, това ни развива и ни разгръща като личности на съвсем друго ниво и ни дава много повече възможности за успех и реализация в живота ни. Децата по този начин помнят по-добре и по-трайно, учат по-качествено и в по-дългосрочна перспектива и по-дълготрайно могат да помнят. Със сигурност създава по-добро самочувствие и самосъзнание, всичко това, което коментирахме до момента. И ако направим паралел с лошото самочувствие и проблемите, децата от една страна зависи от темперамента и от периода, в който се намират в момента, но да кажем имат склонност да се свиват, например не искат да се изразяват, разсейват се, самоизключват се, например плачат, мамо искам да ме вземеш, не искам да ходя на градина, нещо започва да казва децата, че ги боли, става им лошо и съответно трябва да бъдат взети и да си седат в къщи, но много често това е един психологически страх в детето да пасне, то самото се притеснява и една от опасностите е, че не развива потенциала си, че не се разгръща. През общуването идва голяма част от възможността ни да се разгърнем и ако си слагаме пречки и бариери още на психологическо ниво, това е голяма загуба за личността и за потенциала й. От другата страна пък са прекалено енергичните деца, които захващат много неща и накрая отново са се разпиляли, не са завършили нищо. Проблемът на хиперактивните деца, на децата, които имат разстройства на вниманието и на паметта, всичко това е много свързано с управлението на вниманието и съответно ако детето бива тренирано да се фокусира, както имате една голяма буква в центъра, да помни и да разграничава кое е важно да помни, кое му е излишно и не му е нужно да помни, да развива интелигентност, в което се включва и способността да разграничава, да развива възприятие, изразяване по забавен, по творчески начин. Това активира и лявото и дясното полукълбо, всъщност активира мозъка по тотално друг и пълноценен начин. Това е изключително важно за цялостното развитие на личността. Така че можете също и родителите вкъщи да работят с детето, да си направите така като забавна 15 минутки, да кажем в събота, време за семейството, ще си осветим буквите, ще си говорим за азбуката, за езика ни, за доброто. И тук може да видите на изображенията, има една част, в която майка с две дечица
кошица мият съдове и ги подреждат. И тук е чудесно, може, например, да попитате децата какво виждат. Те, например, казват майка с деца и вие ги питате какво правят, с какво това е добро, ти така правиш ли, защо е добро, например, да помагаш на мама и на тати, защо е добро, например, да се усмихнати, да си разпределили задълженията. Майката, например, е казала на децата, тя мие, едното детенце подрежда, другото суши, например. Ние правим ли така, нали, ако става дума за семейството, или вие правите ли така. И когато е красиво изображение, нещо, което показва едно щастливо семейство и детето го свържи и си каже, нали, това е нещо хубаво, и си даде сметка, че за да има щастлива атмосфера в семейството, то би могло и има да допринася за това, като прави добро също, това създава много хубави отпечатъци, е много възпитателно за детето, така че може да задавате такъв тип уточняващи въпроси и също може да кажете, хайде сега, както видяхме на картинката, дай да направим същото нещо, например да го свържете с практиката и с реалността. Имате също животинки, които спортуват. Отново те са много красиви, на децата им харесва да ги отцветяват и това също е така покана за грижа за здравето и за добруването. Когато децата отцветяват, минава през тяхната разпознавателна способност, сетивата им става им близко, те го възприемат лично, допускат го. Отново на същия принцип може да си поговорите те какво спортуват, те какво правят, спорта прави ли ги по-щастливи, по-здрави. Докато отцветявате, така се активира сетивната система и мозъка на много по-високо ниво. Имате момченци и момиченци, които пишат и отцветяват, и един от елементите е това мога да съм аз. Например, това мога да съм аз, момченцето, което пише буквичката А, или мога да съм аз, момиченцето, което отцветява буквата А. И това са отпечатъци, свидетелства за ученето, за работата с родния език, писането като нещо добро, т.е. отпечатък, който им помага те да се сещат, когато се седнат да учат, да седят, и момченцето така правеше, и момиченцето така правеше, сега и аз така правя. И всъщност това да бъде като силен мотиватор за тях. Така че отново и по темата за доброто може да си поговорите с децата, например, как така мисля добро, как така говоря и правя добро, кой прави добро още, какви така неща съм виждал напоследък, които са добри, кое не е добро, може да разграничите. И отново, когато е с ум и с сърце, когато премине през осъзнаването им и го свържат с нещо хубаво, фактически имате и интелект, и позитивна емоция, и това създава много дълготрайни отпечатъци в децата. Така че ще се радваме, ако ви е интересен запис, пишете ми, ще ви изпратя материалите, ще видите контактите ми под този запис. Можете да се свържете с нас за идеи как да го приложите във ваши групи, да ви изпратим материалите. Ще се радвам така да сме ви полезни, да ги приложите и да видите на колко нива могат да се разгърнат и да са полезни за семействата, за групите ви, за децата, за които се грижите и отговаряте. Това са материали на Ясен Николов, кампания на Ясен Николов, разработена специално от него за България и за развиване на българско самосъзнание, идентичност, така връзка с езика ни, с земята ни, родолюбие и осъзнато добро отношение, така че ще се радваме да работим за това с вас. До скоро!